Днеска сме, ако беше 25 август 2024 година. Нивото е 4 см. Вчера и днеска бяхме за риба. Вчера 2 кг и 200, 4 таранки. Доста риби изтарвах вчера. Той днеска не че не изтарвах. Но краката си изтарвах 2. Проблема е, че като тръгнеш да вадиш рибата и като се забил в дораслите и до там. Къщо къде. Днеска и такива таранки се хванаха. Някой се мъкне да досажда. Много досадници. И такива. Хубави са таранчиците. Има малко. Днеска 3 и на платичка има. Ама изтарвахме хубавите риби. Но пък времето е хубаво. 35-6 градуса идеално за риба. Бе топло, бе ветрец. Страхотен риболов и вчера и днеска. Види чантата. Да ми каже някой после нещо.